Аз се казвам Стефка Здравкова и съм собственик на Access България. 23 години нашата компания предлага продуктите на Access Dental Suisse. Аз съм Илияна Тодорова, а търговски директор съм във фирмата. Вече работя 10 години във фирмата. Какви са иновациите във вашия бранш? Иновациите в нашия бранш, тъй като ние сме тясно профилирани, предлагаме продукти само единствено на един производител, швейцарските пилители Аксис. Съвсем скоро те извадиха на пазара две нови неща. Това, което за мен е изключителна иновация, е избелваща система Pure 30% за клинично избелване. Това е една система, която преди това имахме 38 и ако лекарите питат защо сега 30 по-ниска, как ще е по-добра, те кажат, че при активация светлинна, тя е разработена специално само за светлинна активация. Тя става 40% водороден пероксид. Действието е уникално, зъбите са бели, ефектът е постигнат на 200%, но няма чувствителност за пациента. При това само тя е изключително икономична. С едно нанасене. С едно нанасене ефектът е гарантиран. Гарантиран. А вие какво ще ни споделите? Представя най-новия сет на Пиер Димитров, доктор Пиер Димитров. Той е за препарация на индиректните керамични възстановявания на задните зъби. Тук са подбрани неговите профили и той представя именно този сет на неговите курсове, така че който посещава неговите курсове ще го види там на място или при нас тук също. Очакваме още два нови сета, които ще пристигнат от Швейцария. Сета на доктор Милет Шуролинов, което е нещо страхотно също за нас, и сета на доктор Павел Панов. Така че денталните лекари могат да очакват тези нови попълнения в нашия сектор.